Здравейте! Министър-председателят Бойко Борисов проведе телефонен разговор с посланника на България в Русия Бойко Коцев. Премиерът разпореди на посланник Коцев да се прибере в София за консултации с българското правителство. БСП ще поиска да бъде представена стенограмата от срещата между министър-председателя Бойко Борисов и президента на Турция Реджеп Ердоган във Варна. Това обяви председателят на партията Корнелия Нинова. По думите и в срещата няма нищо изключително, нито конкретен резултат или напредък по спорните въпроси. Руският президент Владимир Путин пристигна в сибирския град Кемерово, където в неделя в голям пожар в търговски център загинаха 64 души. От днес до 29 март в региона на Кемерово е обявен 3-дневен траур. Тези и още новини може да четете в сайта на Информ.